Съветвам ви да си вземете памперс, защото от този клип може да ви се дока. Николай или Оменът? Готови ли сте? Започваме. Николай е роден в Елхово. Кой друг също е роден в Елхово? Точно така. Златомир Павлов, известен още като Злато, или Оменатана, или Оменатите, или Кърдика. Златото има жълт цвят и е скъпо. Кое още има жълт цвят и е скъпо? Точно така. Ето тази банкнота от 50 лева. Дали това е просто съвпадение? Надали. На тази банкнота е изобразен Пенчо Славейков. Но какво общо има Пенчо с или Оменатите? Нека видим. Открихме една конспирация, но нека се върнем към Кайчо 00. Николай винаги е гладен. Гладен се римува с жаден и с Осама Бин Ладен. Осама Бин Ладен е основателят Алкайда. Николай има 7 букви. Алкайда също има 7 букви. Случайност. Едва ли. Осама Бин Ладен е виновен за атентатите през 2001. 2 плюс 0 плюс 0 плюс 1 е равно на 3, точно колкото са страните на Оменатите. Случайност. Не мисля. Златомир има 8 букви и един от многото конспирирани. Николай и Алкайда общо взето имат 14 букви. 14 минус 8 е равно на 6. Числото 6 е символ на кого? Точно така. На Сатаната. Думата Сатана има 6 букви. Като разделим 6 на 6, се получава 1. Точно колкото очи имат или Оменатите. Николай е равно на или Оменат, потвърдено.